Включваме се от автомагистрала Хемус между 30 и 22 км, където тече ремонта на дясната лента посока София. Един от основните проблеми на този участък беше лошото отводняване и факта, че водата при проливен дъжд се задържаше върху платното за движение. Ето тук в момента се симулира проливен дъжд и може да видите как водата този път отива там, където всъщност е мястото. Водата правилно започва да се оттича, не се задържа на платното за движение, а се оттича и, както обичам да казвам аз, от чудо, водата всъщност отива в дъждоприемната шахта. Един от основните проблеми на нашите автомагистрали е непочистването на ето тази част, която е така наречената средна разделителна ивица, и често непочистването и задържането на вода на кални пясъчни наноси в тази част, които пречат на водата да се оттече. Тя фактически се връща ето тук насам. Виждате, аз като си сложа крака, как водата започва, когато има препятствие, как се връща водата и не се оттича правилно. Ето за това е толкова важно тази част винаги да е изчистена и да е в това състояние. Ремонта на автомагистрала Хемус в този участък беше наложителен, защото преди виражите бяха обърнати наобратно. И всъщност водата отиваше натам към аварийната лента и към дясната граница на платното. В момента водата се оттича и виража е правилен по посоката на завоя. Ето тук най-добре виждаме, че всъщност подменената шахта, ето тук е старата част от шахтата, тук е новата. Виждате колко хубаво водата се оттича и се прибира в там, където е мястото, във водостока под нас. Така че това нещо трябва да се случи абсолютно всякъде по българските магистрали. Така нормално изглежда една магистрала, която осигурява безопасност за водачите. Правим втори тест. Чудо невиждано за автомагистрала Хемус. Имаме си линеен отводнител вляво при средна разделителна ивица. Този линеен отводнител е изключително важен при интензивни обилни дъждове, водата да може безпрепятствено и бързо да се отводнява по цялата дължина на кривата. Това нещо, тези простички мерки, утре ще направят така, че нечий човешки живот ще бъде спасен. Припомням, при всеки дъжд тук ставаха средно между 10 и 15 катастрофи, като включително имахме коли хвърлени и изхвърлени извън пътя. Това, което хората най-често най-много ги вълнува, е дебелината на асфалтовия слой. Ето тези устройства, които са разположени от тази и от другата страна на асфалтополагача, са прецизни GPS-и, на които им е заложено полагане на асфалтовия слой от 5 см, защото след това, когато минат валяците, около 1 см сляга. Така че износващия слой прецизно се полага точно на 4 см. Това тук зад нас се нарича фидер и тази машина е много полезна. Виждате, технологията тук е различна, отколкото, например, в участъка Софийския на Тракия. Технологията е камион, фидер, асфалтополагач. Защо е това? Защото този фидер, междинното устройство, подпомага процеса да не спира и се избягват трептенията тогава, когато камиона започва да изсипва всъщност топлия асфалт. Всяко спиране всъщност представлява получаване на трептение или самото спиране води до известна слабост в асфалта. Тук това нещо е избегнато точно с междинния фидер. Само за днес от така наречения износва слой, сплит мастик, са положени 2 тона асфалт. Когато е полаган биндера, на ден са полагани по 4500 до 5 тона ежедневно. Още една разлика спрямо това, което сме видели към момента от автомагистрала Тракия, това са валяците. Както виждате, тук има доста по-големи валяци. Това се налага, защото в момента температурата на въздуха е доста по-студена и за да се избегне това да не се оплътни достатъчно износващия слой, се налага да бъдат включени тези по-големи валяци. Аз разбирам неудобството, което всички изпитват, защото трябва да чакат в километричните етапи, които се получават по автомагистрала Хемус. Но в този участък при Чурек, това, което чувате и виждате да се случва зад мен, е звука на спасените човешки животи, звука на един оправен път, който костваше изключително много проблеми, изключително много катастрофи. Така че това нещо трябваше да се случи и аз наистина го приветствам и пожелавам на всички ви безавариен път и все пак карайте разумно, защото пътя не е всичко и човешкото поведение има огромно значение.